Сега към основната тема в тази част на предаването. Кризата с горивата в Обединеното кралство показва признаци на облекчаване, но все още има много въпросителни пред бъдещето на веригите на доставки. Миналата събота около 50% от бензиностанциите, членуващи в Асоциацията за търговия на дребно с горива, съобщаваха за недостиг на бензин и дизел. Към средата на седмицата този дял беше намалял до 35%. Започваме да виждаме подобряване на ситуацията, коментира по-рано тази седмица премиерът Борис Джонсън. Правителството му се бори да си върне контрола върху ключовите сектори, докато медиите заливат зрители и читатели с снимки и истории за големите опашки на бензиностанциите и празните рафтове по магазините. Проблемите могат да се окажат голям удар за Борис Джонсън, който водеше кампанията за излизане от Европейския съюз и подписа сделката за развода. Правителството се опитва да отклони вниманието от Брекзит и обвинява за кризата бързото възстановяване на икономиката от пандемията. Армията е в готовност да се включи в доставките на ключови суровини и стоки. Темата ще коментираме с Филип Ляпов, управляващ съдружник на Zenith Audit, която има офиси в Англия и България и член на Института на дипломираните експерт-счетоводители в България, Асоциацията на дипломираните счетоводители и Института на дипломираните счетоводители в Англия и Уелс. Здравейте! Здравейте! Приятно ми е да се видим и чуем. Благодаря, макар и поне много хубава тема, която е тук в Англия. Точно така и вие ще ни разкажете от първо лице каква е ситуацията там и какво се случва. На първо място, как вие виждате, какво е вашето обяснение за причините за недостига на шофьори на тежкотоварни камиони в Великобритания? Защо се стигна до тази криза? Да, може би трябва да се върнем по-назад, защото не се отнася само за недостиг на работна ръка при шофьори. Има липса на достатъчно медицински сестри и доктори, има липса на достатъчно учители, има липса в земеделието на земеделски работници. Така че кризата е подготвена с десетилетие и това, което специално за шофьорите съм чел и разбираме, че да, има влияние на COVID, има влияние на Brexit, но дълги години се пенсионират шофьори на товарни камиони, на цистерни, а няма попълнение от млада работна ръка или не са заинтересувани, мотивирани, трудно е обучението, заплащат се за изпити, високи такси, трябва да се поддържа квалификация от 35 часа. И това, което ме оздачи, че средната възраст на шофьорите, които карат товарни машини, е 55 години. Това е доста висока и обезпокоителна. И асоциацията на тези шофьори, превозвачи, алармира правителството в последните години и месеци, но не се вземат мерки. Не бих казал, че има толкова недостиг на стоки, колкото бензиностанциите затварят, има километрични опашки. И това като добавим социалните медии, които отразяват ежеминутно всичко, води до паника и шофьорите искат да са сигурни, че ще имат бензин, нареждат се, обикаляме бензиностанции в околността да видим къде има възможност. И така, малко е потискаща, депресивна тази гледка. Има ли обаче преувеличаване на ситуацията в медиите? Споменахте и социалните медии, те са много бърз канал на разпространение на информация и понякога водят до такова приначаване. Има. Наистина те усилват повече, представят нещата като край. Видяхте ли сега, че трябваше Брекзит да не го правим? Но истината е, че няма бензина, не достига до бензиностанциите и кризата е факт. Вече седмица и половина не могат да я решат. Според мен бавно правителството действа, тромаво. Трябваше отдавна да опитат с армията. Те изчакват, казват, че не е толкова трудно, но най-много страдат хората, които работят със свои ванове, автомобили, пренасят логистика, спедиция, медицински работници, които пътуват, социалните грижи.
Нали, за тези, които си работят в офис или от къщи, те могат да издържат, но за тези, за които им трябва, това е много неприятно. Споменахте армията, че е в готовност да се включи в решаването на кризата. Какво друго предприема британското правителство, за да разреши кризата с доставките, с веригата на доставки? Доколкото разбрах, 5000 визи ще се осигурят, но те са много краткосрочни до края на декември, за да може шофьори от Европейския съюз или от Австралия, от Канада да дойдат и да помогнат. Но това е малка мярка, тъй като индустриалните асоциации те твърдят, че 100 000 места са необходими за шофьори. Така че тези 5 няма да стигнат изобщо. А какво се ти кризата разбира? Няма... Да, продължете. Тази криза няма да свърши толкова скоро. В смисъл, може би този сектор сега с малко ще го възстановят, после ще се насочат към медицината, после към образованието и трябва нещата да се поставят на по-стабилна основа. В Англия има много добра система за социални помощи и те са толкова добре платени майки с деца, че те предпочитат да не работят, а изцяло да се грижат за децата си. До някъде го разбирам, тъй като много е скъпо да даваш детето на детска градина, на следучилищна занимаване. И в един момент, ако работиш по-ниско платени длъжности, е по-добре да си гледаш детето, отколкото да отиваш да работиш. Но системата на помощи, повечето хора се убеждават, че не стимулира трудовата заетост. Тъй като почти като минимална заплата, само и само да не работиш. А от друга страна, защо работните места на шофьорите са толкова непривлекателни? Вие споменахте възрастта, средната възраст на шофьорите. Няма нови попълнения от млади кадри в този сектор. Какви са условията на труд, заплащането, което се предлага? Ами, заплащането до преди няколко години не беше много високо. Сега виждам, че го увеличават, което съответства на риска от тази професия. Освен това, те нямат много добри условия на работа. Понякога те са наети, самонаети, така че има сега едно изменение тук от данъчната администрация, което ги третира дори и да са самонаети, самоосигуряващи се, то ги приравнява на работници, следователно трябва да внасят осигуровки. И това също не допринася. Освен това, за да станеш такъв професионалист, се отнема доста време. Не случайно наистина са около 40-45 години тези, които карат тирове и цистерни. Просто обучение трябва и повече стимул да им се плаща, може би по-добра заплата. Да чуем още малко мнение по въпроса. Извънредната програма на правителството за издаване на временни визи на хиляди шофьори е твърде малко, за да реши кризата във веригата на доставките в Великобритания и да привлече нови работници в сектора. Това коментират представители на браншовите организации на превозвачите и хранителните вериги. Да видим още в следващото кратко видео. За да се решат проблемите, ще е необходимо много повече от временно облекчение на визовия режим. Това коментира за The Guardian Марко Диджиола, директор на Европейската асоциация на автомобилните превозвачи, в която членуват над 200 000 компании от сектора. По думите му, има недостиг на шофьори в цяла Европа и не е сигурно, че някой от тях ще иска да се върнат във Великобритания. Андрю Опи от британския консорциум за търговия на дребно също смята, че 5 000 визи няма да постигнат много за облекчаването на недостига на шофьори. Критиките от браншовите организации идват на фона на задълбочаване на кризата във веригите на доставки. Има предупреждения, че една на всеки 5 доставки няма да може да достигне до супермаркетите на време или изобщо. Проучвания на острова показват, че мнозинството от гласоподавателите, дори 52% от гласувалите за излизане от Европейския съюз, вярват, че Брекзит е сред причините за възникналата криза.
Марко Диджола казва, че заплатите на европейските шофьори са по-високи от тези във Великобритания. Европейският съюз прие нови правила за подобряване на условията на работа в сектора, а милиарди евро бяха инвестирани в мрежата от паркинги и места за почивка в много европейски страни. Великобритания няма достъп до никой от тези предимства, казва Диджиола. Според него по-високи заплати и данъчни облекчения могат да помогнат в краткосрочен план, но европейските превозвачи са в по-добра конкурентна позиция в борбата за кадри. Господин Ляпов, Северна Ирландия за сега не усеща толкова силно проблема с нарушаването на веригите на доставки. Какви са причините за това? Не зная в детайли, но мога да предположа. Северна Ирландия е един много малка част от кралството. Тя се състои от няколко така окръга. Живеят по-малко хора и няма да има такъв натиск за пътуване. Също, ако те пътуват, те могат да пътуват до Ирландия и там да зареждат. Тоест, за сега поне могат да отидат в Дъблин, да заредят бензин, да се върнат в Белфаст. И там, тъй като са от друг остров, те не транспортират толкова както тук. Най-голяма е кризата в Лондон, защото около Лондон е пълно с населени места, селца, градчета и всички тези хора са с автомобили и те са свикнали свободно да пътуват. И според мен това е причината за Северна Ирландия. Първо, населението е по-малко. Второ, не пътуват на дълъг път, особено до UK, рядко идват. И трето, те имат достъп до ирландския пазар, където криза няма и могат да зареждат като пресекат. То не пресича, то няма и граница, но така си мисля аз, че за Северна Ирландия е по-лесно да се справят. Доколкото знам, в Шотландия и в Уелс няма такъв наплив, както е в Англия, в големите градове, като Манчестър и Бирмингам. А усеща ли се социално напрежение в Англия най-вече, където споменавате, че проблема е най-голям? Усеща ли се социално напрежение в момента и как се отразява всичко това на ежедневието на хората? Еми да, хората го обсъждат, но те англичаните са свикнали по-стоически да гледат на нещата. Не обичат да се оплакват много, за разлика от нас, може би. Така че не мислят, че има социално напрежение, което да доведе до искане на оставка, но напрежението идва от медиите. Тук медиите са агресивни и те преследват правителството, искат му отговорност. Така че натиск идва наистина от обществото като цяло. И от превозвачите. Най-вече засегнати са шофьорите, логистиката пострадва. Инфлацията в Великобритания... Бунтове няма. Ако питате за бунтове, няма бунтове. Инфлацията в Великобритания обаче също може да се превърне в проблем скоро време, защото тя се ускори до 3,2% на годишна база през август, след като месец по-рано беше 2%. Това маркира и най-големия месечен скок в инфлацията, откакто се води статистика за нея. Как се усеща ръста в цените от гражданите и бизнеса? Ами, аз лично не съм усетил повишаване. Може би има на някои продукти, някои услуги. Примерно транспорта се увеличава. Зеленчуците и плодовете, които са от пазара, също се увеличават. Но понякога инфлацията е полезна за икономиката, за да стимулира развитие на продукти, на услуги. Банките ще имат повече интерес да дават заеми. Защото сега лихвите са ниски, те нямат стимул. Просто мисля, че не е толкова зле, че има инфлация 3%, ако се задържи на 3 цяло и нещо. Може да са... Нали, обществото ще плати тая цена, ако това доведе до малко оживление на икономиката като цяло. Но проблема е, че след
Брексит много бавно се сключват търговски споразумения. Много хора се върнаха в Европейския съюз като работници. Няма правителството една цялостна стратегия. Просто се работи на парче. И как се отразява всичко това на вашия бизнес? Вие сте регистриран одитор в България от 2000-та година и в Англия от 2017-та, точно когато започнаха същинските процеси по Брекзит? Ами, добре се отразява. Имаме достатъчно клиенти, не сме загубили, понеже одит и счетоводство са сфери, които не пострадват веднага. Смисъл, да, дори някои предприятия да спадат тяхната дейност, оборот, износ, внос, те все още имат нужда от тези услуги. Консултантските услуги се урязват, спадат, но счетоводство и одит са задължителни. Така че за сега се радвам, че успяваме да работим и нямаме спад, не сме загубили клиенти. А имаше ли някакви законодателни промени в областта на одита във връзка с излизането от Европейския съюз? Ами, за сега се приемат законодателството на Европейския съюз, но има една реформа, която започва. Имаше консултация, тя трае една година. Да, наистина ще има много промени в одита. И това, което става е, понеже Англия, Америка са водещи в тази сфера. Когато се приемат тези промени, те касаят управлението, одитори, как са независимост, предприятия. Това ще се отрази и в Европа, защото водещите одиторски практики идват от Англия и от Америка.